9 на 18, на место сме. Лице от женски пол, видимо възраст 16-18 години. Изпратете линейка и групата. Чакам разпореждане. Значи в деня, значи това беше в неделя. Значи беше 15 януари. Да, 15 декември. Викаме в полицията. Отидах аз в полицията, там срещна следователа. И зададе ми няколко въпроса. Аз му отговорих, но един от въпросите ми беше какво е яла дъщеря ми. Яла ли грах с месо? След като ме зададе този въпрос, яла ли грах с месо, аз нещо в мен почвам да ме безпокои. И попитах го защо, но той ми каза, ами като си прибрежда вкъщи, вкъщи разбрежи как стоят нещата. Но когато спрях вкъщи и видях, че има много хора на събрание, тогава спрях, че дъщеря ми е убита. След погребението отидах аз пак в полицията. Срещнах се с следователя и му казах, че дъщеря ми е убита. Но той държи, че случай е съвсем друг. Значи той ми прочете само, той не ми каза директно какво е заключението, само ми прочете някакви, как точно казват, впечатления си кой, които за мен абсолютно не сме запознати с това нещо, но въпреки всичко подписахме си, обаче отдолу, където имаше една графа от мнение, ние с жена ми писахме, че за нас, дъщеря ни, е убита. После почнаха ходене по мъките. Последствие разбрах, че заключението е означавало, ударило се поради семейни причини. Първото нещо, което направих, наех си адвокат. С този адвокат писахме много жалби до институциите, но от никъде отговор не получих. Значи имах късмет, че почнах работа в една охранителна фирма. И по нас случайност в комплекса, където охранявах, пристигнаха тогавашния директор на РДВР Бургас, генерал Красимир Петров, със съпругата си, по някаква лична работа. И аз с часове стоях пред колата на господин Петров и го изчаках да излезе. Спомням си, че при едно от посещенията ми в Слънчев бряг през активния туристически сезон в хотелския комплекс Браво охранител ме разпозна и ме попита аз ли съм регионалния директор. Разплака се, разказа ми какво го е сполетяло в живота, че дъщеря му е била убита и пожела една допълнителна среща разговор. Се определихме в удобно и свободно за него време, това стана на следващия ден, да дойде в регионалната дирекция. Същия се яви на следващия ден, извиках началника на криминалния сектор, който е запознат със случая. Отпочна се една работа с оперативни средства, с възобновяване на делото, уведомена беше окръжната прокуратура. При мен постъпи доклад от службите на областна дирекция полиция за събрана допълнителна информация във връзка с това дело, което беше прекратено през 1998 година. Прецених този събран доказателствен материал. Набелязахме с оперативните служби и допълнителни мероприятия с оглед събиране на възможно най-голям кръг данни, за да преценим достоверността на това, което вече имахме като информация. И след като получихме допълнителните данни, прецених, че постановлението за прекратяване на това дело
следва да бъде отменено и да се проведат допълнителни следствени действия. Аз възложих задачата на господин Руслав Николов. Той е служител в сектора ми. Има много задълбочено така оперативно мислене. Има качества, които му позволяват да схване като цяло нюансите в едно престъпление и да започне да работи. Затова и ред други причини, които аз мога да изреждам така по-дълго време, на него възложихме този случай, като му беше осигурено така, в кавички казвам, оперативен комфорт. Т.е. той работеше по този случай интензивно, беше освободен от някои други задължения, за да може да се съсредоточи в случая. На 29 юли 2004 година в кабинета си ме повика Иван Георгиев, началник сектор криминална полиция в областна дирекция на полицията, който ми разказа, че през 1997 година в град Поморие от скалистия бряг е изваден трупа на момиче на име Илиана Славова Маринова. Тогава той даже ми каза, че е присъствал на извършената аутопсия. По случая тогава се е работило, установило се, че няма данни за насилствена смърт. Оказва се, че от извършения оглед на местопроизшествието тялото е намерено голо с чорап на левия крак. От извършената аутопсия са установени множество наранявания, което от тогавашния анализ на случая разследващите са решили, че вероятно се касае за удари на тялото в скалистия бряг, когато неминуемо се е хвърлило във водата. Пристъпихме към анализ на случая, от който възникнаха основателните въпроси: защо, ако приемем, че момичето се е самоубило, защо е избрало 50 см дълбочина, знаем, че самоубийците търсят дълбоки места, къде са дрехите й? Виждаме, че при огледа на местопроизшествието са намерени само дънките на момичето и до тях с едни бикини. Защо не е направена послесмъртна експертиза психиатрична на момичето? Извиках на разговор Слави Атанасов Маринов. При мен дойде един много объркан човек, много притеснен, плачеше през цялото време. Аз опитах да го успокоя, казах му, че това е, може би, последния му шанс. По случая ще бъде извършена проверка, която ще бъде задълбочена, която ще установи подробно всички факти относно настъпването на смъртта на дъщеря му. Че аз от него ще искам много неща, защото ще проучвам детето му, интересуваме всичко за детето му. Той се съгласи и започнахме работа. Тук е описано абсолютно всичко. Да. Състодател Александър Добрев. Okay. Грасайто с поделение 36-290. Не спомням вече за кое, но 93. Когато беше получена от нас кореспонденцията на Илиана Маринова, установихме, че тя е контактувала с три момчета, пишала си е писма, като с двете момчета си е пишала чисто приятелски писма, с третото момче кореспонденцията е така по-интимна е кореспонденцията с третото момче. Наложи се тия лица да бъдат установени, да бъдат доведени. В хода на извършване на проверката се установи, че едното лице в последствие е криминално проявено, осъдено за изнасилване. Това нещо, може би до известна степен, в момент от разследването ми повлия, тъй като се установи, че той е познавал Черно Иванов по това време. Познавате ли Илиана Славова Маринова? Говори ли нещо това име? 97-ма година бях в казармата в град Поморие. И значи при един от отпуските се срещнах на едно заведение с това момиче. Кои месеци бе? Кога беше това? Кои месеци? Началото на 97-ма година, доколко се спомням, да е било януари месец. Така, март месец се уволнили след това. И лятото през 97-ма, нали? Отидах в Италия при майка ми. Лятото горе-долу кой месец? Лятото август месец да е било. 97 от лятото? Да, от лятото ми е една година. До 98 година да, в лятото. Общо взето една година. След установяването на алибито му по време на извършване на престъплението се установи, че момчето е било в Италия и че
просто няма как да е участвал в извършването. Проведе се работно съвещание в РПУ Поморие, където бяха набелязани задачите за всеки един от оперативните работници. И това доведе до получаването на два оперативни сигнала. От тези сигнали стана ясно, че горе-долу в същия период, на същото място, в същия район, в квартал Свобода, има нападнати още две момичета. Като едното момиче е изнасилено. Лопай, чуеш, кой ти казвам, лопай! Лопай, чуеш, кой ти казвам! Информацията дойде от едно момче, което на времето е работило на бензиностанция в района. Една нощ при него изтичало момиче, което му казало, че е изнасилено, било в много тежко състояние. Проведохме разговори с тях. Те разказаха за случилото се. Оказва се, че едната е нападната на 23 декември 1997 година, а другата е нападната, впоследствие изнасилена на 23 февруари 1998 година. Също така се установи, че на 24 април 1998 година има четвърти случай. Има едно убийство на младо момиче. Момичето беше намерено между старата част на Поморие и новата част на Поморие в една открита ливада зад една купчина от отпадъци строителни. Беше удушена и изнасилена и удушена в последствие. Случаят по горещи следи беше разкрит някъде за около няколко часа. Информацията се получи от оперативни работници на РПУ Поморие за това, че лице от тигенски произход посещава една видеотека през нощта, стои дълго време вътре, гледа порнографски филми и се прибира по пътя, където е намерена жертвата. В рамките на няколко часа бяхме установили вече кой е човека, къде живее. В джоба на дънките, малкото джобче, беше открито част от сърчице, което Мандулева е носила в деня на убийството. В нейния приятел беше другата част от сърчицето. И по-важното беше, че той самия, след като се работи известно време с него, бяха проведени така интензивни разнователни беседи и директни разговори с лицето. Самия той някъде около 21.30 призна вината си, призна, че извършва това престъпление. Събрание доказателствен материал от колегите от РПУ Поморие послужи за една осъдителна присъда, той е осъден до живот на присъда с безправно обжалване. Започнахме анализ и сравняване между този случай и останалите три случая. Установиха се уникални сходства между всички случаи. Например, извършителя причаква жертвите си на едно и също място. Автобусната спирка пред блок 16 в квартал Свобода. Мандулева и Илияна Маринова живеят в един и същи блок, 25-ти. Пътят им минава през тази спирка. Нападнатото момиче по същия начин живее в района. Четвъртото момиче тогава се установи, че се е връщало от дискотека и е минало точно по същия маршрут. И четирите девойки по това време са на приблизително еднаква възраст, между 14 и 16 години. С абсолютно еднакви силуетни телосложения. И четирите случая са за период от 4 месеца в абсолютно същия район. Бяха проведени разговори с съпругата на Черно Иванов, Недялка. Тя ми разказа за извършеното убийство на Иванка Мандулева, след което си спомни и за смъртта на Илияна. Каза, че познавала това момиче, защото идвало на гости при нейни съседки от квартала. Каза ми още, че по времето на изчезването на Илияна Маринова, Черно Иванов казал, че отива на гости при сестра си в село Трояново и го нямало за около една седмица. Другото, което ми направи впечатление от разговора, тя ми каза, че много я е бил, особено преди осъществяване на полуфакт, смазвал я от бой, впоследствие също я е бил много. И това нещо вече ме насочи към Черно Иванов.
За него всъщност това е едно неадекватно възприемане на мъжкия, прилагане на мъжкия модел на поведение. За него да бъде агресивен мъжът, това е естествено и в своя живот той е прилагал тази агресия. И взехме решение при Черно Иванов да отиде колега, който е доказал професионализма си, отрепил по море, който е много добър оперативен работник и в същото време много познава лично, работила с него преди време. Когато дойде при мен, започна разговора някак си по-вяло, далеч. Но когато стигна до същината на въпроса, аз отказах да му отговоря. Защото едно, че не се разбирах с него. В смисъл такъв не подходи към мен, както би трябваше. След това оттам се наложи нещата да се преосмислят, да се тръгне по друг път. Проучиха се най-близките хора на Черни Иванов. Това са госпожа Арабаджиева, която е психоложка в затвора Бургас, и социалния работник Киров. С мен се свърза господин Радослав Николов от криминална полиция Бургас и пожела да разбере как протича живота на лишения от свобода Черно Иванов. Ако щете от сутрин до вечер, с какво се занимава, в какви дейности се включва, дали нарушава правилника за вътрешния ред, дали е поощряван за добро поведение. Госпожа Рабаджиева ми показа много интересни картини, които Черно Иванов рисува в затвора. На картините са изобразено обикновено морски бряг, скали, момичета, които са с дълги черни коси, с оформени гърди, голи до кръста са най-често. През есента на 2004 година, мисля, че беше септември месец, аз за първи път посетих Черно Иванов. Разговорите ми с Черно продължаваха по 6-7 часа, след което той каза, че в момента му е много трудно, не може да си събере мислите и след около месец е най-добре да се срещнем. До тогава той ще прецени дали да ми разкаже или не. След около месец се срещнахме, той каза, извърших убийство, извърших много тежко престъпление. Отнех човешки живот. По най-жестокия начин. Като казвам жесток, имам предвид изнасилване, придружено с убийство. От това по-жестоко няма. Всъщност това съм направил. Следвах до... Панах я така през кръста и за врата и я съборих на земята. После тук долу на земята я много умалях и я поставих на земята. Вечерни живота не е за цял живот. Разби сърцата ми, отними дъщерята, която много обичах. И според мен наистина смъртната присъда аз също не е желая, но нека да се измие за цял живот в затвора, за да може да осъзнае какво е направил. Започнах на 29 юли 2004 година
Приключих работа на 15 декември 2004 година. На 15 декември събрах материалите, направих една обща докладна записка, докладвах случая на моя началник Иван Георгиев и вече по разпореждане материалите заминаха в окръжна следствена служба в Бургас. Благодаря на господин Николов излезе истината за убийство на моята дъщеря. Благодаря на този човек, професионалист за мен и то много голям. Нека да е жив и здрав. За това, което си борих в продължение на 7 години, той постигна за това, в което аз бях сигурен и в моите семейство вярваше, че дъщеря ми е убита.